Здравейте, приятели! Аз съм Илайда, а в днешното видео ще играем на игра. Чакайте. А тя именно е Brawl Stars. Това е моя гейминг канал, но не мога да сменя снимката на профила ми и името, тъй че ако някой знае как се сменя, искам да им пише долу в комент. Не, в Инстаграм, ако ме следвате, пише се Илайда Красимирова. Да, пишете ми, защото тук са ми затворени коментарите. Ето това акаунт в Brawl Stars. Аз нямам такива групички, така да го кажа. Хора, искам само да ми пишете бързо в Инстаграм дали трябва този герой Паричко, тази Би или Сту. Добре, как да не знам имената много хубаво, но да. Кое аз мисля е този Паричко, тази банка, но да. И после тук не знам кога ще избера. Няма много време за там. Я дайте ми да видим тук. Ще ви покажа, ако го видя за какво събирам пари. Това не е лошо. Ако събира толкова бързо. Събирам за Шели, за героя на ПСЖ. А те само 79. Аз имам 40 диамантчета. И да, чакайте да видим с коя мисия. С нея съм. На коя карта имам мисия? Чакайте малко бе. И почваме да играем. Това ми е гейминг канала. Много се извинявам за лошото качество.
такива 40. Аз такива събирам. И си взех... И тук това куче за 500... За 500 ето такива. А сега ще ви кажа колко има. Това не е за 500, кое е за 500? Не, това не е за 500 пак. Е, това е 500, но аз имам 20. Когато ми съберат 40, става 60. И пак ще си купя, но не знам кой герой ще си купя. Този мисля, че е легендарен, но се каза, че не е легендарен. Тъй, че дата още не е и ето този мисля да си вземам. Да, както казах, имам много време и сега само ще играя. Той е разен. Първо момент, поне в моята играша на Brawl Stars, никой не ми дава, например, силни герои, с които имам мисии. Пак защо? Умирам! Са 2-3 купи вече ще ми кофти. Ето да. Трябва да си възстановя тези купи. Мисля, че няма някакъв силен. Тази или идва бе? Челичка е мръсна. Челичката много мръсна. Вижте как го превенах. Го преве и после открая. И става муцка. Чакайте да костична. Аре, лами бе, ей. Аз губих, бе. Да се презареди, че тук този Барлин е какъв не го знам. Идва да ме убива. Аз го видях, намирам го, виждам го. Ето го. Да се ръкам към стара, бе, брат. Добре. 8 купи, супер. Чакайте, тук съм спечела хора. Лошо е, че тук не мога да печеля герои. Но няма нито един герой. Сега с къде спечелих паричко тук. И на 3400 купи ще спечеля 250 такива сини. На 4000 купи ще спечели ти на 500. Аз сега имам 3122. Трябва 3400 колко беше безобразно, не знам. Забрави детето. Тук няма силни. Не, бе, то се убива и ти къде отиваш? Хора, то сме много силен, ако играя аз. То с монстър. Променя героя, защото ми се смеят също мисия. Защото ето, вижте го този. Да си свърша мисията и после... Нямам ли са Шели? Обаче да ги
Чакай, че да видя дали не позволява. На карта ще размена. И тази карта. Може би. Не искам с Шели да играя, ама не знам кой да размена. Говорите с мечката, че размена с Шели. Не ми се падна. Искам Шели. Охер, примо този... Хубаво, искам... Не този. Ето е този. Ай, той е такъв, как да го кажа, легендарен. Мога да не го си взема. Петки години да ги събирам тези. И трябва по-често да ги Окей. Да добавим интернет, аз ще щупя земята с този. Ох, сега ценим си кичене. Мам, дженем. Извинявам се, Кос ми избега, бе, брат. Ето космечка трябва да взимам желибановата. Желибановата космова буде. Аз не искам да забиеш на ама... Да, хора, извинявам. Само не успех. Че съм си направила мисията. Сега искам... Опа. Искам да направя мисия на... Slow and steady wins the race. Хора. Имам 10 диаманта. Значи ми станат 50. Още 10, 60, 70 и 80. Хора, аз се чува как ще спечели тези борните. Хора, тук май има мегабокс. Или са парички, това сигурно, да. Такива финта. Не знам как се наричат. Но да. Аре, почвам да играя, бе, брат. Та-та-та-там. Има много силни. Които мен ме убиват. Бе, братче. Мен ме убиват, бе, брат. Това е последната игра. Няма да перед последната, защото ще ви покажа това куче, ако искате да го спечелите. Ще ви кажа как. То се реприма много ме дразни. Ето е този направо, да го спана и да го убия, бе. Хора, видяхте ли? Не показва, че ме убива. И добре, хора, това беше всичко. Не, чакайте, аз ще забравям винаги. Кучето е. Ето това куче. Ако искате и вие го вземете, препоръчвам го с две ръце. Опа. No, thank you. Да, аз гледам сега. И ще ви покажа точно тази карта. Колко силен.
помощ карта. Сега представете ли си да се изложено, наистина е много силен. Арбе. Хората усилено много се мога да играят. Добре. Хора, това беше всичко от мене. Ако ще има и втора част утре, но както и да е. Довиждане! Байс!